Здравейте, мръсни шибаняци. Аз и Кокомир сега ще играем. Съпен! Ще играеме Ghost Recon Phantoms. Като това клипче ще го качиме в канала на BG Клана. О, не, фак, на галерията ще играем. Това клипче ще го качиме в канал в YouTube на BG Клана. Ама всъщност сега играем от КСН Клана. Тия двата акаунта, които са моя Даниелец и неговия Кокомирец. С тях играем в момента от КСН Клана. Те са ни нови акаунтове от 2 дена. За да съберем пари и да купиме оръжия от Jungle Pack. Ето това оръжие принципно. Аз искам. Той вече си купи неговото. Аз сега събирам пари за моето. А иначе развитите ни акаунтове, в които имаме повече... Не, всъщност аз имам по-малко пари. Обаче по-яки оръжия, нали, така нататък и по-висок левел, са ни Касака и Ник 217. И така. И общо взето... Да, това е. През някои от клиповете може и да говорим на английски, нали, защото в YouTube колко българи има все пак. Гледай сега това. Коко, ела се въргаляме на уармапа. Хайде. Аз не мога да се върна. Стой, ела тук при мен. Много говорите на английски. Другите клипове, тапанар! Гледай са. Къде рака или на нея? Сега ще... Фак. Сега ще ги оправя спокойно. Само се покажи. Така с балончета. Добре, спално. Добре, спре! Я снека, доведо. Негър. Свършва ми балона. Твоята снетка щитка. Бастун! Шибек. Лесно ли ти с този щит, бе? Нещастник. Аз само това ме бутя да гъб. Ай, сега сериозно игра. Аз си сложих Blackout. Аз съм сколка. Къде е матуранки? Как му го надерах в главата. Сега ще ги оправя сколка, спокойно. Спокоен съм, когато... Те няма. Айде, курето ви. Единия го изяде. Идвам, Коко, сапорт, таджията. И аз го изядах. Ти къде си? На лебето? Абсолютно. Бутна ме пак това с този щит. Ще му спукам до пенсито на това, само да го докопам. Ела бе, Анус. Идва сапорта, където Бойнер. Чай, че зареждам 5 часа. Гледай сега тук Даниелес какво прави. Сега ще пръснем. Стой, гледай сега. Даниелес няма още да си пуснеш слушалките, така автоматично. Ще си ги пусна, сега след малко. Не малко нещо, бича в ушите твоя глас, моя глас си... Само да му убият, чакай, че сега ще си рискувам газа заради тебе. Ела тук... Губя контрол, когато Коко ме бие. Пак, паднах! Останах на 19 хилт, момче. Гледай сега това, ще го стрелям. Така точно тебе, за тебе... Кучка! Мене му биха. Пускам слушалките.